Здравейте, ютубъри! В момента ще играем Don't Starve. Говоря с Danger Sweet и с Добри. Това е най-новата версия, обаче когато играете от Steam, е много по-добре апдейтната, има много по-яки неща. Сега ще създавам нов world. Ще играя с този пич. Бях стигнал един път до 28-я ден, ме отрепаха и мислех да не играя. Обаче сега ще снимам епизоди. Всеки момент би трябвало да се създаде вече видеото. World-а. Видеото ще е дълго някъде около 5-6 минути. 5-6 минути? 10? Около... да. Около един ден. Такъв... Don't Starve-енски. Така и то ми говори. И сега ние сме този пич. С штракната коса. И най-важното е сега да съберем триви, защото аз вече съм се отключил. Да не мога да си правя връх или било. Бягането му е супер епично. Да, си мята ръците. Значи, за да се направите леглови, трябва 9 трива. Ще се опитам да намеря прасета, защото те ме защитават. Леглови 6 трива, бе. 9 трива. И значи... не, въжето ми трябва 3. Правите си въже от 3 трива, останалите 6 трива за леглото. Бъгна. Да, не знам защо бъгна. Ама бъгна. Така. Сега ще взема пръчки. И виждате, че се издава един звук, когато може да се прави нещо. Значи за кирка, защото сега ще ни трябва кирка, ще ни трябва още една пръчка и един флинт. О май гад, чувам пчели. Тук има доста камъни, което е добре. Да, и тук има пчели. Ето флинт. Вече може да се направим кирка. Сега ще майнвам тези камъни. Злато. Да, и ако се развием чак толкова много, ще направим това. Това е статуя, нали, на този герой. Когато слагате се и когато умрете, се възраждате. И с чука я правите. Възраждате се вътре в нея и той я чупи. И после с чука я правите и те може никога да не умирате. Само трябва да намеря прасета за това месо, което не трябва. Иначе брадата лесно, ще трябва брадата на около 15-16 ден, ще ни изникне, нали, 4 брада, защото на 5-я ден е първата брада, на 9-я втората, на 15-я мисля, че е трета. Да, надолу има още камъни, имам само още едно злато. Още. Така. Ама ще чупим са кирката. И да, ще ми трябва пак филм. Това горе вдясно е часовника. Когато стане, нали това е единия жълтото, когато стане това при вечер, последното е голямата вечер, обаче ние няма сме тук в голямата вечер, защото ще спим, като си направих чаршаф. То не е точно голям чаршаф. Да, и трябва ни пръчка.
така мога да намеря. Да, почка. И ще направим още една кирка. Тук има доста камъни, които трябва да щупа. Кому яде? Прасета! Нужда от злато. Да. И на 10-я или на 12-я, когато се пускат обаче някъде около 10-я ден, идват едни като прасета. Те не са прасета, те са кучета. Не, заспаха ме около огъня. Не можеш, it's too dangerous now. Не, yes! Успивам. Стана сутрин, трябва да бягам бая. Вече, както виждате, имам вече 4. Бягай! Малка му много са бързи. Не, те не могат да хванат, само трябва да откриеш прасета, които да защитат. Да, това е морков. Това са музинки, които събират тези храсти. Играта се казва Don't Starve. Don't Starve. Се пише Don't Starve. Да, горе-долу. Ето вече става по-тъмно, но аз си опълвам чаршафа и си лягам на пода. Върху него. Трябва ли да ме гони? Сега... Yes. Храната... Спряха ли? Храната намалява доста, защото спим и намалява наполовина, например, ако е 20 става 10, ако е 200 става, нали, ако е пълната става на 100, половината. Да, това беше всичко, защото вече минахме първия ден. Довиждане, това е първи епизод, точно първи ден на Don't Starve. Аз бях Катрания, това беше Danger Sweet. Довиждане.